Коста, хора са на TheKiroBG, но ще ви покажа как си изтеглите скин за Minecraft. И нека започваме. Като за начало ще ви трябва един браузър. Влизате в него и пишете Minecraft Skins. И отивате на The Skindex Minecraft, Minecraft Skins. Така. Тук може да си изберете рандом скин, ако искате скин, който ви кефи. Може да напишете тук и ще ви излезе. За аз, например, цъкаме и това. Няма значение, аз просто ще го махна. И нацъкате Donald. Окей. Това тук не ви трябва, махате го. Аз съм на Windows 10, затова си го изложа на десктопа, защото не ми се записва. Махате и двата сайта. Пишете minecraft.net. Отивате на логин. Тук аз ще спра клипа, за да не видите нито една част от премиум акаунта. И да, хора, пак съм тук. Когато си напишете премиума, влизате ето тук, меню и профил. Така, отивате на Select a file. И ето го скина. Отворим. Така, upload. Сега, махат цялата страница и влизате си в Minecraft, аз се връщам с малко. И да, хора, пак съм тук, ето вече съм с скина, който се сложи. Той е женски, но нищо аз се го сменю, няма значение. И това ще бъде от урока, надявам се да съм ви помогнал. И да, до скоро.